Тема, снима се. Абе, аз започнах. Верно? Да. И здравейте, приятели, аз съм Little Master, Cookie Monster ходи и Варите Про. Почваме да снимаме. Айде. Почваме да снимаме, айде. Бати интрото, човек. Ти не ми знаеш интрото. Какво ти? Много забавно. Айде. Си правя ново. New интро. Аре, бе, донасяш и то и дърво. Не си казал дърво. Как ще направиш торчо, бе, умен? Аз направих. Аре, идви. Аз тук копа по голям метод. Копа по твой метод. Мале! Дек се изразих. Аре, гаси игра при мен, че. Тъмнах за Петрок. Тук е тъмно, тъмница. Аре, бе, не е тъмница. Аз трябва да копава страната, ли бе? Не бе, то било на другата страна. Аз ако нямам айрон, ще убавам. Аз имам две. Аз имам познай колко. То намери мина. Кой? Ти. Не. Какво мина? Имаше там такова червено. Кварц ли беше? А снимаш ли какво? Снимам ми. Не говори се с хората, че. Ти ама слушат какво говоря. Да. Да, пал съм ги диамантите, аре. Изкопай това червеното. С какво? Редстоун му се вика. Забравихме името. Нищо, повече ще слеза аз. Ти няма да правиш къща вече. Тя е направена. Не е направено клинитото. Вече 2-3 дена съм учил тази мода на къща. Да бе, един гръмната ни да запали. Аз имам 200. Лапис! Гъм. Мислим да направим enchanting table. С какви диаманти? Ще ги намерим. Точка стой. Лествите около мен ли се върти? Това пъти осветявай, бе. Чакай, че обирам, бе. То се едното чака да го вземеш. Чакай, нещо ми бъмна. Ако мислиш да мреш, Аре, де! чакай, бе. Какво ще го правя? Мазам при теб, бе. Айде осветявай като при мен. Айде, бе. Осветих ти, бе, джа. Бая, къде съм, бе? Даши ми кирката, дай кирка. Много хубава, не е камън. И каква? Диамант е, нали? Но не казва, не е дървена, бе. Ако ти беше дървена, мога ти дам. Айде, бая, да осветяваш. Ако искаш да е толкова, не се. То е толкова светло. Ти си светло, ела пак. Турих факлата и оня редстоун със светна. Какво? Турих факлата върху редстоуна и той светна. И аз какво да направя? Казвам ти. Там видях нещо. Редстоун. Видял си и да му говорим какви неща с работилки. Редстоун! Нали не видиш, бе? Маската го удара и той свети, бе, тъпак. Кой дъмко? Не свети. Свети. Какви са тия факли бъгави, бе. Гледай как те Бъгави удрят. факли, бе. Ми удариха го, не видя ли? Удари и сега го видял пак. Трябва после да направим и супа. Аз имам купички. 4. Lava for the win, mina for the mom. Go. Мале! Айгън! Кои, бе? От тебе, бе. Виж дърво. Къде? Чакай сега. Не, съдя си го погреши. Не съм бе, аз нямам дърво, бе. Не гледай, Мартин. Мартин много го служи. Да! Светкам! Намерихме айрон! Служил ли си? Колко айрон трябва ми айрон?
Чакай да го изкопам. Аз го копа. Дай ми кирка! Чакай да Що ти изкопам. го копай? Ще пусна после на края. Едно. Едно. Ами аз имам момент две, айде, дай ми кирка. Чакай да направя. Опа. Там въгълчето, така. Но къде ли? Имаш ли дърво? Сега ще пусна едно отгоре. Ама. Това падна. Човек, му къде са дойде това дърво? Не съм певал. Аз нямам дърво. Не съм певал. Трябва... аз имам ли ключки? Не. Трябва ми още дърво, бе, нашия. Нямам. Чакай да изкопам и се връщам. И дай ти роде се върнеш ми дай кирка. На ти една каменна, една дървена. Мания дървената. Дръж си я дървената, мога да копаеш с нея нагоре. О, върни ми я де. Тя ми е малко. Тя дървената си нагоре. Твърли я, бе. Взимай бе. Тя е долу. Де, бе. Абе, дай я играна, бе. Бум. Ела ли? Твърли. Даже преработен. Аз съм пит. Но ти това... Аз ще покопавам малко тук, че мисля, че ми... Ох, колко златен път. Така рандом, само едно дърво да е. Младим още. Младим още. Абе не, ма той се види на клипа дали той го е поставил. Ма дай ми и торчовете, бе! Ах, боже. Ех, да пънах тук. Ела ги вземи. Елай си вземи. Айде, вземи си ги. Кафа. Гледай, само ми свърши кирката. Ще... Няма се връщам. Чакай. Що ще да те питам? Да. Фърля една кирка, ако можеш. Коя се? Те ми не, бе, аз. Добре, си първо намериха Иран. Айде, стига, бе. 7 минути. Къде е първа? Фърля в дупката. Дам дек съм аз. Хупа, чай ти аз ще да залитна долу. Дай на... Клекни. Шмъкни па ти, бе. Абе, тихо, бе. Шминчо. Абе, тихо си. Ще язда. Мартина, фърли ти там, бе. Къде? Началото. В началото. Аз не мога да се кача до там. Абе, не, бе, тук долу. Къде тръгваш? Абе, върни за в началото. Не откъде слизаш, а отдолу. Мартивяк, не го разбирам. Абе, я да се катера най-спокойно. Я, верно. Ама по-бърже, че кирката не напривършва. Чай, бе, ти тук ли си, бе? Ма аз те ги фърлих доле. Долу. Абе, Аз нямам и торчове. Мале. Добре, не дай влизай в къща. Какво ще шушукате, бе? Бе, бебето спи тихо. Ще би една чура. Айде, бе, къде ми се пъти, бе? Кой, бе? Аз, бе. Намерих Айрон. Колко ега намери? Ма, човек, аз от тебе намерих 12, после... Не. Аз бая си намерих, човече. Ще ви отрепа, ако ме карате да се връщате. Да се връщам. Пазя си кирката. Тя ми е на половинката. Колко, Иляне? Бая. Бая, колко бая? 8. Знам, че си бая. За сега 8. Аз от тебе имах 20 и... Аз от тебе имам към бая. Към бая. Бая, не знам колко са, ама доста. Това мога да го кажеш доста, ма бая. 10, 11, 12. Аз от тебе имах 29. Не, 30. Взех нещо. Точно. Не, по-бърже пъти донаси, бе. Аз съм на половината. Колко? 15. Де, бе, свърши ми кирката. Айде, идви по-бърже, бе.
То е така, аз съм царя господар съм и ловец съм и рибар съм. Човек, сега за да ме караш, да дойда чак. Къде си? Горе ли си вече? Почти, да. Още ли си изкачваш, бе? Не ми свърши кавоста. Човек, сега ще тръгнеш да настиг. Ай, качих се. О, айрон. Оле, мамо! Къде, бе? При мен. Да, колко е? Едно. О, аз съм имал кирки, 2, бе. Стоп! Тъмън да взема айрона, па ще го дам. Ама не, ти тези кирки знаеш откъде са? Но. Кога колко ти ги е хвалил? Две каменни ли са? Еми да. Абе! Но за 4 айрон. Супер, аз имам 15. Аз да имах 30! Аре, бе. О, клипа, бе, бате. Бате, няма как да е повече от 15 минути. Аре, бас. Чакай сега. Ай! Иди на си. Ха! Ха! Аре, бе. Аре, бе. Бе, чакай, че ми имам едно блокче. Но ти вече нали си горе, бе, ти бях. Не съм на половината. Аре, че мен ми пада батерията. Па не си носа зарядното, 38% ми е. А! Ти поне че го зареждаш, какво мрънкаш? Айде. Колкото бързо мога. Не помня сложи да се взема зарядно. Пали колелото. Къде ти? Там е запрято. Ага. Гледай телефона да не ми се изгаси. Добре, ти долу ли си? Аз? Да. Еми, аз съм в минута, аз съм надолу. Добре, моля да ти взема айрон. Как го вземеш? Шия додолу. Ще е додолу и ще от моят телефон, ще ми го фърли. Си го фърли, бе. Смърти не мога да се призва. Гледайте телефона само да не ми издава. И гледайте да ми падне батерията през това време. Ей, дева за... Не мога да заходя. Бе, не дай затвари, бе, нали сме тук бълник. Дай, бе. Мартин, ти още ли си изкачваш? Да. Аз съм до тебе. Верно. Да, на теб. О, газа си щупи, мале. Мале, ще ме навали. Пус. Айрон кирка да правя ли? Какво има в тези честове? Нищо. Задният двор възпил се. Няма ли го довърши? Ми то довърши. То вали. Ма, точно. Значи, какво ще да правя? Забравих. Взема дърво. А къде е Илян, бе? На къде се тръгва тук? И само надолу. Па колко надолу? Стигна ли до бедро? Къде от тук направо? Аз много залутено го направих. И кога ще свършим клипа, бе? Еми, коя е? Свърши го, казва, чао и то. И това беше от нас. Чао!